Здравейте! Започва Пресечна точка. Предаването за анализи и коментари на военния телевизионен канал. Ново правителство в рамките на 43-тото Народно събрание няма да има. Няма да има и служебен кабинет на Росен Плевнелиев. Развитието на политическата ситуация от тук нататък е свързано с служебно правителство на новоизбрания президент Румен Радев след стъпването му в длъжност и предсрочни избори в началото на пролетта. През днешния ден реформаторския блок върна мандата, а Росен Плевнелиев направи изявление, в което обясни позицията си, отбелязвайки, че назначаването на правителство от него би било безсмислено. За тенденциите в българския политически живот ще разговаряме тази вечер с политолога Страхил Делийски. Останете с нас, започваме. Страхил Делийски вече е в нашото студио. Добре дошъл. Здравейте. Благодаря ви, че приехте нашата покана да участвате в студиото ни тази вечер. Предлагам ви да започнем с това. Според вас, пред какво сме изправени в момента? Нормална политическа ситуация или криза? Ако има криза, тя е свързана с наравнището на изпълнителната власт. Това е своеобразна правителствена криза, която до голяма степен вероятно се дължи и на известен вакуум в българската конституция. Този вакуум е свързан както с правомощия на президента, чието мандат изтича, така и с неразписаните взаимоотношения между стария и новия президент. При всички случаи обаче ясно е, че май институцията на служебното правителство вече изглежда ненужна в българския политически живот. Тоест, ако говорим в един момент в близкото бъдеще за конституционни промени, една от тях трябва това да е тази. Това е един от изводите, който може би трябва да си направим, защото ако нямаше казуса с служебния кабинет, голяма част от дебатите, ако щете, и протачането на процедурата във времето, може би, нямаше да съществува. Всъщност, поправете ме, ако греша, но аз, доколкото знам, в европейски мащаб този институт на служебното правителство не е особено познат. Не само не е познат, той изглежда екзотично и е известна степен конституционален анахронизъм, защото знаем в каква ситуация носто противоборство, недоверие между политическите партии беше вкаран в конституционния процес. Мисля, че това вече е ненужно и спокойно една от промените, ако се тръгне към промяна на конституцията, би могло да бъде свързана с изваждането на института на служебния кабинет. Защото каква е логиката едно правителство с нормален мандат да прави избори, едно в рамките на ни пресрочни избори да имаме служебен кабинет? Не мисля, че е нужно и ще се лишим от поредица от такива процедурни забавяния и трудности. По начина, по който го казахте, наистина звучи доста издържано в логическо отношение. Но въпросът е, че по такъв тип конституционен вакуум създава предпоставки за едно по-свободно гъвкаво тълкуване на конституцията, което справо или не господин Плевнелиев продължава да извършва. Но при всички положения решението му от днес да не назначава служебен кабинет изглежда логично. Друг е въпросът защо чак сега трябваше да комуникира това свое решение. Сега, не може ли по-рано да се случи? Вие давате положителна оценка на неговото решение да не наслужава служебен кабинет. Това е най-логичното нещо. Но отрицателно на това, че не го е направил по-рано. Да, ако защо трябваше да минава толкова време при положение, че още в началото на процедурата беше ясно, че едва ли в рамките на това Народно събрание ще се случи нещо по-различно от това, което се случи. Заявките на големите политически партии бяха такива. Това, което вчера, особено така по обяд в рамките на деня, се говореше от някои представители на реформаторския блок, и на Патриотичния фронт, и на ГЕРБ, позволяваше да се мисли, че едва ли не нещата по-скоро отиват към създаването на нов кабинет в рамките на 43-тото Народно събрание. Аз не съм склонен много да се доверявам на публичните заявки на българските политици, защото много често те се разминават с реалните им намерения. Естествено, че се очаква от тях да комуникират своето поведение, но мнението е не само моето. Дори самият президент на няколко пъти спомена в хода на процедурата, че много трудно би могло да се случи
нов кабинет в рамките на това Народно събрание. Сякаш всички знаехме, че това няма да стане, но въпреки това се правиха опити. Да, той даде... Това може би можехме да си спестим. Той даде знак дори с това изказване, когато връчваше мандата на реформаторския блок, че 1% понякога би могъл да бъде и 100, но очевидно още тогава неговите нагласи по-скоро бяха за 1%. И тук проблема е, че цялото това забавяне остави впечатлението от публиката, че или политическият елит не знае какво да прави, или много добре знае какво да прави, но не казва какво точно иска да прави, или нещо се случва, за което ще разберем по-късно. В този смисъл целият тази понякога граничи с абсурд ажиотаж около мандата, допълнително като че ли успя да свали от без това малкото слабото доверие на гражданите към политиците. Гражданите очакваха малко по-ясно отношение към властта. Така, сега ви предлагам да направим едно кратко прекъсване на нашия разговор, за да видим едно видео, свързано с преговорите между трите формации. ГЕРБ, Реформаторски блок и Патриотичен фронт, които в крайна сметка се оказаха несполучливи. След това се връщаме в студиото и продължаваме разговора. След 6 дни разговори между трите основни политически партии, ГЕРБ, Реформаторския блок и Патриотичния фронт, стана ясно, че не са намерили консенсус по политиките и общите приоритети. Не са успели да намерят достатъчно допирни точки по въпроса за съдебната реформа и антикорупционните закони, за които настояваха реформаторите, също по промените в изборното законодателство, на които държеше ГЕРБ, и политиката спрямо ограничаване на миграционния поток, на което държаха от Патриотичния фронт. Но чуйте повече от самите участници в днешната среща. След близо 3 часа преговори, представителите на ГЕРБ, реформаторите и Патриотичния фронт обявиха, че не могат да излъчат ново правителство. По думите им, за нито една от трите политически формации властта не е била самоцел, а са търсили принципно съгласие по секторни политики, които да ги обединят в оставащите 2 години от сегашния мандат на Народното събрание. Мога да кажа, че има определени различия, по които не можем да стигнем до консенсус. И от тази гледна точка, съобразявайки си с обществените нагласи за предсрочни парламентарни избори, можем да кажем, че не сме в състояние в 43-тия парламент да стигнем до принципно съгласие за секторни политики и да продължим да управляваме с имащото парламентарно мнозинство, което има 43-тия парламент и подкрепеше до настоящия момент правителството на Бойко Борисов. Цветан Цветанов отказа да уточни какви са били различията в поставените приоритети. От своя страна, двете групи, които до момента участваха и подкрепяха правителството на ГЕРБ, посочиха, че причина за разногласията са политиките по съдебната реформа и борбата с корупцията, за които настояваха реформаторите, както и социалната политика към пенсионерите и ограничаването на мигрантския поток, поставени като условия от Патриотичния фронт. Всеки имаше своите важни теми, по които държеше да постигнем единство, да постигнем златно сечение. Очевидно е, че това не се получи. За нас е очевидно, че в рамките на този парламент ние не можем да постигнем ефективно целите си. Уверявам ви обаче, положихме всички усилия. Бяха положени максимални усилия. Беше констатирана, така, на лице беше една добронамереност, колегиалност, но за съжаление не можем да се похвалим с положителен резултат. Поне едно, мисля, че доказахме тук пред всички вас, че не сме страхливци, че сме смели хора, които няма да тръгнат срещу нагласите на собствения си народ. За съжаление, напоследък нагласите вече са за избори. След края на разговорите, реформаторите изразиха надежда, че в бъдещия парламент ще имат достатъчно допирни точки между ГЕРБ, Реформаторския блок и Патриотичния фронт, за да продължат с реформите. Господин Делийски, какво според вас
попречи на тези преговори да завършат с положителен финал, предвид на това, че ето видяхме и от това видео, посланията, които излъчваше всяка една от политическите сили, бяха положителни. Антикорупционен закон, съдебна реформа, ограничаване на бежански натиск, повишаване на пенсии. Според мен тези преговори свършиха това, за което бяха предназначени. Взимам повод от последното изречение във вашия репортаж. Да. Вижте, струва ми се, че поне господин Борисов изпълни целта си с тези преговори, а той да провери лоялността на своите досегашни евентуални бъдещи коалиционни партньори, успя да го направи и получи гаранция за подобен тип лоялност един път. И второ, някак си индиректно им показва каква е тяхната политическа тежест и какво е мястото им в политическия процес. То със сигурност не е лидиращо, а по-скоро партньорско в онзи смисъл на думата, в който господин Борисов очакваше да ги види през тези две години на управлението. Това, което казвате, е насочено към в тази посока, че тези mm-hmm. преговори по-скоро са имали вече предизборен характер. По-скоро предизборен характер, отколкото някакво формално отношение във връзка с създаването на евентуален кабинет в рамките на този парламент. Коя от политическите формации, говоря като цяло, mm-hmm. според вас в най-голяма степен има интерес от предсрочни парламентарни избори? В някаква степен би трябвало това да бъде Социалистическата партия. БСП. Защото биха могли по този начин да използват вълната, която върви от президентските избори. Но ако забелязахте, БСП като че ли стоеше малко в страни от цялата тази суматоха около мандатите. БСП през това време предпочете за пореден път да се занимае с себе си, да разкаже на публиката какво се случва вътре в партията, без да й обясни какво е мястото на БСП в цялата политическа ситуация. ГЕРБ вероятно също имат потребност от предсрочни парламентарни избори по силата на един прост политологичен закон, а то е, че колкото повече едно правителство управлява, толкова повече популярността му спада и тук почти няма изключение от това правило. Много ясно, вероятно, са си дали сметка от партията на господин Борисов, че всяко допълнително оставане във властта, особено в този формат, за тях ще носи допълнителни загуби електорални. Сега, Бойко Борисов по време на тези две години имаше сериозни забележки, особено в определени моменти и по определени въпроси към основния си партньор, а именно реформаторския блок. Но от думите ви излиза, че вие не изключвате вероятността, при която след изборите на пролет да имаме подобна формула във властта на сегашната, която вече е в оставка. Едно е сигурно. Какъвто и кабинет да се формира след евентуалните предсрочни избори, той ще трябва да търси някакъв коалиционен формат. Дали ще бъде около БСП или около ГЕРБ, това няма значение, но всяка една от двете по-големи партии в случая ще трябва да споделя властта по един и друг начин. Това, че Борисов не успя да конструира едно по-ефективно и по-добре работещо правителство в коалиционен формат, беше проблем и за Борисов, и за самото управление. Аз не съм съгласен с поредицата от оправдания, видите ли, партньорите ми пречиха, защото един лидер, един държавник, един министър-председател би трябвало да успее ефективно да реши ребуса на властта. Но от друга страна, не трябва да крием и факта, че част от партньорите в това управление действаха по начин, който не отговаря на тяхната политическа тежест. С други думи, искаха повече, отколкото могат да дадат. Но това ли беше всъщностния проблем или по-скоро липсата на интеграция вътре в реформаторския блок? Особено, това, що се касае до Демократия, Силна България и част от гражданска квота. Това също повлия на тромавата и неефективна работа на кабинета, но нашите политически лидери трябва да свикнат с идеята, че със сигурност ще им се налага да работят в режим на коалиционни кабинети, защото самата ни политическа система го предполага. Този тип консенсусни политически системи предполагат широки коалиционни кабинети и от ден днешен и по-преди това
е хубаво да почнат да се учат на коалиционни култура. Доколко сте склонен да обясните решението на Борисов да обвърже собствения си мандат с резултатите от президентските избори с трудно работещата формула във властта? Може би това е естественото негов начин на мислене, но не бих посъветвал политици с претенцията на добри лидери да комуникират подобен тип проблеми. Отново ще се върна това, което казах. Доброто управление включва и добро управление в коалиционен формат. А по отношение на обвързването на мандата на правителството с президентските избори, това според мен беше не толкова плод на някакъв стратегически анализ, колкото на по-скоро на емоционално изпускане. Нека взема повод от това, което казахте преди малко, че БСП в момента се занимава с себе си, с процесите вътре в самата партия. Предполагам, че имахте предвид решението за ограничаване на депутатските мандати. Да, изобщо промяната в устава, в програмата в момента се занимава Социалистическата партия. Според вас тези промени, които текат вътре в нея, какъв резултат ще дадат? По-скоро с положителен или с отрицателен знак? Тъй като някои знакови фигури, най-вече в резултат на ограничаване на тези мандати, не се изказаха много положително. Да, има основания да се провидят в действията на госпожа Нинова опит да си разчисти вътрешно партийния терен. От друга страна има основания пък да се провиди и опит за модернизация на партията. Със сигурност в момента по-важно за БСП е да покаже, че правят нещо в посока на някаква динамика тече вътре по отношение на това, че партията се променя, отколкото точно какви ще бъдат промените. И пак тук много зависи от субективния фактор, защото определен тип промени в устава на равнището на институционалните практики могат да доведат и до добри, и до лоши резултати в зависимост от това как тези практики се реализират. Имаше от самите политици. Неотдавна една заявка на Корнелия Нинова, свързана с това, че на парламентарните избори партията има намерение да работи по подобие, по което е работила на президентските такива и най-вече слагане на край на всякакво задкулисие и подобни неща. Доколкото си спомням, тя по подобен начин се беше изразила. Вижте, госпожа Нинова успя да спечели две битки, откакто е председател. Едната е вътре в партията, втората е по линията на президентските избори. В момента в нея като че ли е съсредоточена някаква надежда за връщане на политическите позиции на Българската социалистическа партия. Други въпроса как тази надежда ще бъде реализирана по отношение на властта. Как БСП ще разкажат своето бъдеще във властта? Ще предложат ли алтернативно нова собствена политическа програма? Или ще се задоволят с това да в някакъв, да речем, междинен период да бъдат партньор на ГЕРБ. Това е много голям въпрос, защото всички сме сигурни, че БСП на тези избори ще комуникират идеята си да съставят те кабинет. Но политиката, както всички знаем, е изкуство на възможното. Друг е въпрос дали това ще стане. Дали има този резервен вариант, дали стои на дневен ред и доколко сериозно се приема вътре в партия, и доколко сериозно ще бъде прият. И зрителите, и зрителите ви разбраха, вие не изключвате да се стигне и до коалиционно управление между БСП и ГЕРБ, между основната дясна и основната лява партия, по подобие между другото на Германия в момента и на някои други западноевропейски страни. Добре, нека още малко да останем в лявото пространство. Бих искал да чуя вашия кратък коментар по отношение на решението на Първанов, Калфин и Румен Петков да се оттеглят от ръководството на АБВ. Интересно решение, като си има предвид, че АБВ беше създадена като политическа структура за до голяма степен в името на реализацията на политическите планове на тези трима политици. Интересно би било да видим как АБВ ще функционира без тях.
Но какво стои за това решение, аз не мога да кажа, защото трудно ми е да си представя, че и тримата от някакви алтруистични подбуди доброволно ще се откажат от това да имат някакво място в левицата. Дали това пък не е знак за някакво търсене на мостове между АБВ и Социалистическата партия в рамките на кампанията и на един следващ кабинет? Това също е вариант, защото една от пречките, между другото, това да не се случи, е именно личностите на господин Петков и господин Първанов до голяма степен. Така, вече сме извън времето. Остават ни няколко секунди за вашите финални думи. Оптимисти сте за близкото бъдеще, седмиците, месеците, които ни предстоят до предсрочните избори през началото на пролетта? Не съм оптимист. И то не защото съм песимист по природа, а просто защото виждам, че българският политически процес вече тотално излязъл от всякаква институционална логика. Можем да очакваме нещо смислено да се случи в политическия процес, само ако се опитаме всички и политиците се опитат да го върнат в неговата институционална рамка. Благодаря ви за това участие. И аз благодаря. За този разговор и ви желая хубава вечер. Уважаеми зрители, сега следва кратка рекламна пауза, а след нея с журналиста Мохамед Камал Алам ще говорим за вчерашните събития в Анкара и Берлин. Останете с нас. Пресечна точка продължава. Казвам добър вечер на доктор Мохамед Камал Алам. Добър вечер. Добре дошли в нашото студио. Мерси. С вас ще разговаряме за събитията от вчера, убийството на руския посланник в турската столица Анкара и терористичният атентат, който се случи в Берлин, в Германия. Нека да изясним най-напред според вас, доктор Алам. Виждате ли някаква възможна връзка между тези две събития? Всеки събитията е свързано с другата, защото в момента за съжаление, заради манипулацията на политиците над обикновения народ, има хората, които тормозени много от това, което стана в Алепо, което стана в арабски страни, което стана в исламските държави. Всичко започват да го надуват, да го надуват, докато хората започват всеки нещо, което ще стана, ще кажа, че е това атентат. Като говорите за манипулацията от страна политиците спрямо хората, какво имате предвид? Говорите за България или в по-голям мащаб? Не, в голям мащаб. Не само в България, навсякъде манипулират хората с една и същата темата, която надуват я много. Бърво този атентат, който срещу невинни хората, посланник невинен човек, аз мисля, че страдат само невинни хората. Терор и свързан с големи силите, които имат интерес от това, което да стана. Ние всички гледам един театър, който стана в Сирия. Всички силите ударят един народ в името, че ударят терор. Руснаци ударят от една страна, американците и съюзници от другата страна и страда обикновените хората, не страда тези терористите, защото те бравяха на тях коридор да излизат от там. Те знаят, ако искат да спират този терор, трябва да спират финансовото на тази организацията. И ние всички знаем, че финансово идва от европейски страни. В голям мащаб те знаят. Това, което казвате, е, че финансирането на тероризма идва от европейски страни. Разбира се. Ето, например, ако ще гледам една държава като Великобритания. В Великобритания всички тези големи клечките в генерален мащаб на терор живеят в Англия. Ако бравим Black Flash да се върнем във времето, всички тези, които беше в Ал-Кайда преди това, бак също свързани или с американци, или с англичаните. Тоест става дума за това, че в европейските страни живеят някакви радикализирани общности и те са тези, които според вас осигуряват финансирането за терористите. Разбира се, и те имат подкрепата на тези държави. Когато, например, една държава иска да акцедират един от тези радикални, Англия каза, че той е английски граждан. Аз ще кажа един случай, преди много време стана тук на територията на България. Когато стана атентат в 11 септември, излиза една статия. 11 септември 2001 година. 2001 година излиза една статия в Нощен труд, беше в нея дясната ръка на Осама Бен Ладен бил в България.
и той говори за Аймана Залахри, бърба човек сега в Аль-Каида, каза, че той бил в България. Когато искат да акседират Аймана Залахри от тук с молба от египетско посолството, какво беше отговор? Той е английски гражданин, ние не можем да правим. С други думи, аз доколкото ви разбирам, всъщност вашата препоръка към европейските общества, към западните общества е да водят борбата финанси, срещу тероризма на техните територии. Така на техните територии. Разбира се, трябва да спират финансовото бърбо. Те знаят, че много добре тези хората няма откъде да имат бари, толкова много бари. Да водят такива война срещу цяла свят. То независимо кой какъв гражданин е, след като съдейства под каквато и да е форма разбира на терористи, той е престъпник, нали така? Да, ние всички трябва да... Закона над всички. Който прави престъпление, трябва да бъде строго наказан, но да наказвам невинни хората, защото, за съжаление, винаги извършител едно и наказан друг. Нека сега да погледнем малко по-задълбочено на случая в Анкара, където вчера беше убит руският посланник Андрей Карлов. Според вас това по какъв начин ще се отрази на отношенията между Русия и Турция, тъй като прави впечатление, че през последните години те ту се затоплят, ту след това отново има проблеми помежду си. Сега какъв е етапа, който предстои според вас? Аз мисля, че няма да има проблема, защото Путин в неговия обръщане към народ след убийството на посланник, той каза, че този акт е правен да развалим отношения между Турция и Русия. Това ми помни, когато стана атентат на самолет, на руски самолет в Египет и е свален руски самолет над Египет. Тогава руснаците взеха остър начин, спираха туризъм в Египет и казах, че няма руски граждани да бутуват до Египет. До сега една година от този случай, до сега руснаците не бутуват до Египет. Аз мисля, че тук има игри за интерес. Русия има интерес, защото сега в момента Турция ще премесва България в Синия поток, който ще го правят линията за петрол и затова Русия няма да взема никакви мерки против Турцията. Това политиката е играя, интерес. С други думи казвате, че в случая икономическите интереси ще бъдат над всичко останало, включително и над човешкия живот, така ли? Разбира се. Това, което в тези близки дни ще го видим, много ясно, че руснаците няма да вземат каквото да е мерки. Добре, но все пак това е сериозен акт. Убийство на посланник. Някой, за да го извърши, би трябвало да има някакъв интерес от такова нещо. Вие вече съставили ли сте някакво обяснение за самия себе си? Ако анализирам случаи, ще видим, че човек, който убил посланник, той е от личната охраната на Ердоган. Второто, той е човек от самата партията на Ердоган. Сега в момент... Говорите за 22-годишния младеж, да, който беше стрелеца срещу посланник. Да, стрелец. Това в турски медия каза, че е този човек от партията на Ердоган, макар че сега в момента искат да отхвърлят вината, че е този човек на хората, на тези, които правяха бърбарат преди това. Това е много важно да кажете дали тази информация е потвърдена, тъй като аз доколкото съм разбрал как стоят нещата до момента, това е човек, който има около 2 години, 2 години и половина стаж в полицията. Той на 22 години да стана офицер, това дигнат много бързо. Означава това или в тясна връзка в партията на Ердоган и затова го дигнаха така. Да, или... той всъщност е бил 19 годишен, когато е постъпил на работа в полицията. Да. И стана офицер веднага. Нали, знаете, най-малко 5 години трябва да скара в военната училищата да бъде офицер. Човек като този, аз мисля, че Ердоган иска да измия ръцето от този случай, който стана, защото той знае, че интерес между него и Русия и е разбрано между тях за Сирия и да разделят на интерес в Сирия. Това го прави Ердоган сега в момента. И днес има среща между руснаците и иранците и руснаците в Иран за спрямо Сирия. Означава, той няма да сгуби всичко това и затова той ще отхвърли вината, че е този човек на други организацията, на тези хората на преврат, ще забудва да обясни, да иска да отреве от това. Но аз мисля, че економиката ще влияе върху този случай и този случай ще бъде измразен. Сега всъщност вашите думи представляват едно доста сериозно обвинение срещу турския президент Ердоган, тъй като на практика излиза, че той
лично стои зад атентата срещу посланника на Русия. Аз не съм казал това. Аз не съм казал, той стои лично. Аз казах, че този човек, който свърши атентат от самата партия на Ердоган, така всички медиите го писаха. Той може да пише друго, но днес всички медиа в Турция, в арабски страни, пишат, че този човек беше в партия на Ердоган. Означава, не може да влиза един в партия в полицията, без да бъде проверен. Аз бях военен, знае за трети поколението от моя рода, кой какво е. И затова му пускаха в армията. Но виждате ли някаква намеса така на радикалния ислям като начин на мислене в този казус? Или това е най-обикновено хладнокръвно криминално престъпление според вас? Аз мисля, че радикалния ислам има бреста в това, защото самата, аз ти казах преди предаването, че ние имам една боговорка, каза, че който готви отровата, трябва да пробва от тая отровата. И аз мисля, че турците, които стоят зад всички тези организации, които в Сирия, в Ирак, които водят войната като радикален ислама и подкрепят ги с оръжията и с бари, това с брезнание самите руснаци, когато казаха, че хиляди коли 4x4 влизаха на територията на Ирак и на Сирия чрез Турция, купени от Турция или от финансирани от някой и влизат чрез Турцията в тези държавите, означава, знаем, че Ердоган стои зад тези хората. Ще ти каза един случай. До сега Ердоган в лоши отношения с египетска власт, защото ние махнахме исламската организацията от управлението на Египет. Той подкрепи тези хората, които правят много атентати в Египет. И до сега голям част от тях, който избягал от Египет, стои в Турция, защитен от законите в Турция, защитен от самите Ердоган. Добре, в този ред на мисли, доктор Алам, по какъв начин умерения ислям може да бъде използван за борба срещу радикалния ислям? Аз ще ти кажа едно. Има огромна разлика между ислама и политическия ислам. Няма да казвам радикални, защото всички сега, които носят оръжие, радикални. Независи мусульманин или друго. Но аз искам да кажа, че ислама забранява да убивам. Ислама каза, че намериш най-добрите хората на мусулманите, християните, защото има свещени отци в тях. Това самата Коран го каза. Но никой не прави с това. Второто, голям част, ако гледам жертвите на атентатите, на терор в арабски страни, те голям част от тях, 95% от тях мусулманите. Означава мусулманин срещу мусулманин. Но той блан, който обравен на нашия район, да го разделят на етнос и религията, да може да управляват това, да може да дават на други държави, да има възможно да бъде на една религия или на едно етност. И затова, ако гледаш картата, новата картата на арабски свят и държавата около него, те започваха с Югославия, с такива неща и сега го свършат в арабски свят. Сега, друг тежък инцидент, който анонсирах в началото на разговора ни от вчера, за който ще говорим, е атентата в Берлин. На тези хора там, в Берлин, които са загубили близки приятели, как вие бихте могъл да обясните разликата между умерен ислям и радикален ислям, така че за да стане ясно за самите тях, кой всъщност е виновен за жертвите? Аз преди да обясня на тях, аз давам мое съболезнование на всеки, който жертва на терор, защото то ни е против всеки действата на терор, против който да е. Мусулманин, християнин, евреин, индузи, каквото да е религията, той има право. Всеки човек има право на неговия вярата, на неговия политиката, на неговия убежденията. Но това, което стана, ако има силна ръка да отхванат тези хората, бърво, всеки, който прави една деяние, да бъде наказан веднага, тогава ще видим това. Но ние не можем да видим, например, когато стана атентат в Бариш, И френската полицията започва да сболзва силата и да стрелят на месо там, никой не говори. Но когато го правим ние в арабски страни, например, когато осъдихме един на смърт, те казаха, че ти можеш да го осъдиш, но няма да го убиеш, защото той човек, той е убил 25 човека, как няма да го наказвам? Затова, за съжаление, сболзват човешка права, да защитават такива терористи. Аз мисля, че трябва закон над всички. Всеки, който прави една деяние, трябва да бъде жестоко наказан. Според вас, тъй като имаше достатъчно податки от не едно и две европейски
разузнавания, че са възможни терористични атентати на територията на Европа около Коледа. В Великобритания дори вдигнаха нивото на сигурността там до предпоследно. Мислите ли, че германските служби по някакъв начин са имали възможността да възпрепятстват случилото се вчера в Берлин? Аз мисля, че всеки службите може да обравят се с терористи много добре, но за съжаление в момента никой не знае кой какво е. И ще видим, че в тези държави, които имат най-много беженци и емигранти, те са най-много, които имат наказанията, имат терор. Макар че това логиката няма. Германия е страната да, в Европа с най-много беженци и емигранти. Те имат много беженци и емигранти, и макар че това има атентати там. Франция има много беженци и емигранти, и макар че това имат там. Държави, които имат малки емигранти и беженци, абсолютно никой, или който против беженците и емигранти, няма такива неща. Добре, извода в такъв случай, това, което казвате, какъв? Радикалите в Европа имат бреста в това. Може би знаят кой какво върши и дават на тях възможност да правят това. Радикалите в Европа, както ги наричате, опитват ли се по някакъв начин да използват беженската вълна, мигрантската вълна, за да включват отделни техни единици в нея и по този начин да създават такива... Разбира се, ако бомнеш да случай преди няколко месец бак в Германия, когато казаха, че излизаха, изнасилваха жените и такива неща, които излизат цялата фал, или един сценарий, който го правеха и не излиза, абсолютно няма беженци в тази вълна, която правеха това. Тези хората, които живеят от 20 години там, които вършат това, и зад тях беше блочистски партията там, които подкрепиха ги и които даваха на тях възможност да правят това. Сега имаме вече изградения едва ли не стил да говорим за това, че радикалния ислям е наш основен противник в последните години. Но всъщност, според вас, радикалните ислямисти кого възприемат като техен основен противник, като имаме преди това, което казвате, че те са насочени и срещу умерените ислямисти, а очевидно и срещу европейската цивилизация. За съжаление, те нямат нищо общо с ислама. Ако гледаш тези хората, които вършат тези неща, ако четат Корана, няма да правят такива неща, защото те използват едни думите в Корана да правят техни деянията, който има обяснение на тях. Например, те използват дума джихад против на тези деяния, които ги правят. Джихад не каза това. Джихад каза, че ако искаш да правиш джихад, трябва твоята държава да бъде нападнат и ти да нападнеш тези, да защитаваш твоята чест и държавата в това. Аз ще кажа, до сега, откато започва тези кризата в този район, няма нито един атентат против Израил от тези исламистите. Исламисти само ударят мусулманите. Исламисти само ударят приятели на мусулманите. Не ударят тези, които казват, че те е враг. Те само на думите казват, че Израил враг на исламистите, но макар че това те защитават ги много силно. Казвате, че радикалите нямат нищо общо с ислама. Абсолютно нямат нищо общо с исляма. Добре, но каква е тяхната база всъщност, въз основа на която те са възникнали и се развили до такава степен, че да представляват заплаха за целия свят на практика? Аз казах, че те използване от някакви служби, огромни служби, не е случайно Трамп, нови президент на Америка, каза, че ние издадохме исламската държава, да може да управлявам този район, да го разделим на етноса и религията. Това, доктор Олам, да ви кажа, започва да ми звучи като световна конспирация направо. Това е така. Това е така. Гледай в картината, ще видиш така, че всички атентати, всички неща, далече от тези хората, които правят лошо за ислама. Например, ние водим цяла живот, научат нас, че нашия враг е Израел. Цяла живота учат нас. В Египет или цяла арабски свят, в исламските държави, че те се ограбаха едно част от наша територия, ограбаха на тях техна държавата, затова трябва да воювам против тях. Но в момента от 73-та година до сега всички атентати, всички тези неща, които станат на територията на арабски страни и против арабски страни, против мусулманите, против християните, които в нас и религия казват, че трябва ще намериш най-добрите хората на мусулманите, християните, защото има свещени отци и трябва да ги защитавам. Основата на ислама
или принцип на ислама, истински мусульманин този, който вярва, че има християнство и еврейска религията, но за съжаление, те не правят се с това. Всъщност и на християнството отношението към останалите религии е точно такова, каквото вие го назовахте от гледна точка на исляма, на умерения ислям, разбира се. Добре, времето ни изтича, за съжаление трябва да приключваме този интересен разговор. Сигурен съм, че е интересен и за зрителите. Вашите финални думи, доктор Алам, очаквате ли 2017 година да е по-спокойна от настоящата? За съжаление няма да бъде 2017 спокойна, докато Европа не спира финансиране. Те знаят откъде идват барите, да наказват тези държави, които подкрепят терор, да наказват тези хората, които в организацията на терор. Те знаят шефовете на тези организацията, лесно те всички с европейски паспорти и документите. Трябва да наказват тези хората, да отхванат ги, да можат обикновените хората да живеят в мир. Никой не е виновен за техния проблема. Те самите виновни за техния проблем и за това трябва европейците да взема мерки, много строги мерки, против тези исламистите. Аз мисля, че и България трябва да взема мерки против исламистите, тези радикални исламистите, да не ги пуска на територията на България. Благодаря ви за този разговор и хубава вечер ви желая. Уважаеми зрители, това е края на днешната пресечна точка. Можете да ни гледате отново по същото време в петък. Останете с програмата на Военния телевизионен канал.